Рангеле! Виж ме, отива ли ми? Като на свинче звънче. Я да събуеш тия пътъци с острите токови, че ще съсипиш новия килим. Ау! Ей сега, сигичка. Горчеви си купили от Явор, като нашият бюфет, с барче от най-големите. Ти си гледай капелата. И се абонирали за Иван Вазов целия на руски. И за Хемингуай има големи опашки. Знам го. И за Йордан Йовков. И него го знам. Море, мен да ми доди новата библиотека. Ще видят те, горчеви. За кой им са книги, като не ги четат? Ние пък много ги четем. Хело! Хело, мастер, търсете. Кой? Една жена, другарката Гълъбова. Кажи, че ма няма. Аз вече ви казах. Право си. Че си тук. Язък, че си писател, бе. Една лъжа не може да дръпнеш като хората. Ти бе какво разбираш от писатели? Кой аз? Питай майка си, какво ще купим двама. Питай. Писатели? Библиотека? Как е образът? Това огледало е криво. Ами такива ги продават сега. Само си хвърляте парите за тая глупава мебел. Вместо да поживеем. Защото я виж какво е положението. Какво? Страшно! Не бой се. Искаш ли да ти прочета новия си разказ? Чти, мама, чти. На мама лауреатчето. Мир! И война! Този покрив стана исторически, не знам какво. Госпожа, сега... Само не ми казвай, че си идвал. И аз се не разходи детето. Хайде. Не съм честна дума. И аз се не виж ли кога съм гад? Знам. Малко пък разбира от майтап. Имай предвид, че отпуската не свършва. Знам, госпожа. Днеска съм за неделието. Утре застрахователни, че имам болна, де да знаеш. Други ден не. Петък не мога. И на ауденция съм. В неделя събирам бригада. Айде на 20. Добре, 20, само да дойдеш. 8, събаля съм. И да има човек вкъщи, да не хукнете по екскурзии. Няма да мърдаме. Вкъщи сме си. Ела, сега ти покажа едно нещо. Ела. Ясене! Ясене! Хайде! Госпожа, дръж за един момент. Гледай. Обещал съм ги на едни хора. Ама що ме за тебе, разгали си дошла. Много мило, само че сме на диет. Яси! Ясене! Ела да видиш живи прасета. Гледай. Страх ме да не ме охапят. Как ще те охапят? Свинята е много благородно животно. Тя служи за изпълнение на народостопанския план. Значи се отказвате, господа. Няма как, на диета съм. Ай сега да ми направите на мене една услуга. Вие запознате с големи хора. Учени, професори, инженери, агитатори, инспектори. Да ми дадеш малко адрези. Да си хапнете прясно свинче. Стига се яли замразено. И те са хора. Може и адреси да ти дам, и телефони. Ама най-напред покрив. Значи си нямаме доверие. Пък ние с Веска си приказваме, като заженим Жорето, да ви поканим за кумове. Дай. Опа! Дай още малко. Але, бразилец! Лъпка! Опа съм! Веске, Жоре и Ръпче на докара гардероба! Бравос! Браво, са ме трябва допълнително за таксето. Прави си, бе, знам. Виждаш, госпожа, каква е лудница при мене. Всеки вика, дай! Веска, жена ми, шантавата да прощаваш. Иска да сменя мебелите. Море, мене да смени. Благодаря. Значи, жена ми, купувай, Рангеле, защото виждаш каква е ситуацията.